Централния и местен печатник.
публицист, журналист, преводач, автор на сатирични книги и множество хумористични разкази, фейлетони, стихове, носител на много национални литературни награди. Димитър Бечев, член на Съюза на българските писатели, литературен критик, директор на регионална библиотека Георги Сава Раковски Ямбол, автор на книги с литературна критика. Димитър Стоянов, педагог, преподавател по български език и литература в средно училище Пети Крачов в Ямбол, ръководител на състави по художествено слово и театрална самодейност. Иналя Жечева, член на Съюза на българските журналисти и Конфедерация на българските писатели, журналист, главен редактор на вестник Здравото съвърсие. Провеждането на литературния конкурс Дървото на живота вече има своя история. Общата ни цел е да поднесем своето уважение и преклонение пред един голям творец на България, да поддържаме жив интерес към творчеството на Станка Пенчера, да разпалваме желанието за творчество сред младите, да мотивираме приятелите на литературата за нови идеи. Надявам се, че успяваме. Само във първия литературен конкурс, проведен през 2012 година, се включиха над 150 автори с повече от 300 рубрики. Не по-малък е интересът към втория конкурс. Третият, който провеждаме тази година, доказва недвусмислено, че Стралча вече е част от националния литературен живот. Стралча дава изява не само на начинаещи автори, но и на доказали своя талант, носители на множество награди в конкурси у нас и в чужбина. Членове на творчески съюзи, с издадени книги и множество почитатели. Не е случайно, че обявяването на резултатите съвпада с един светъл празник – Денят на народните будители. Всички вие, скъпи участници в конкурса, сте новите български будители и нашето внимание е към вас. Вие продължители на делото на такива национални гении като Валков и Яворов, Смирненски и Вапцаров, Гео Милев и Димчо Дебелянов, поддържате жив интересът към творчеството. Давате ни самочувствието, че България е раждала, ражда и ще ражда своите таланти. 1 ноември е празник на нашата историческа памет, на националното ни самочувствие и съзнание. Един истински празник на българския дух. Предоставям думата на господин Атанас Киров, кмет на община Стралджа, за приветствие, Деня на народните будители и третия литературен конкурс Дървото на живота и връчване награди на наши изявени общественици. Всички възрастни люди, да бъдат
цивилизовани, да бъдат интегрирани, защото това нещо е много важно в тези трудни моменти, които живеем. И да се включим от вашия пример и от тук нататък да вървим заедно за ръка за ръка и да продължаваме да сме живи и здрави. Наистина свалям шапка на всички тези творци, учители, художници, писатели, които са помагали на стражданската интелигенция дълги години да стража да има една наистина будна интелигенция и да се гордим, че в нашия малък град все пак има творци, които са дали своя дан в нашето културно наследство и ние като по-мали, аз като кмет на общината да помагам с колко мога, а и по-малко поколение, с лицето на нашите ученици да не следят вас един ден. Този култура да му гасва и да имаме помни да награждаваме бъдещите поколения. Пожелавам да сте живи и здрави. Заповед за 732 от 27 октомври 2016 година. На основание член 44 алинея 2 от ЗМСМА, във връзка с член 29-55 от наредба 9 за символиката на община Стралджа, награждавам в чест на 1 ноември Димитър Непов Стоянов, преподавател в Средно училище Пейо Крачолов Явор, с почетен знак на община Стралджа герб златен, представителна значка за постигнати високи резултати като преподавател в най-голямото общинско училище и за заслугите му в развитието на любителското театрално изкуство сред учениците и младите хора на град Стралджа. Големия талант на Станка Пенчева. А сега
Давам думата на председателя на журито, господин Валери Станков, да обяви резултатите. Уважаеми господин председател, приятели в град Ставанджа, приятели в искам да благодаря за огромното доверие на община Стралджа, която ни посочи и избрана за членове на журито на този отбор, уважавам, отличам от литературната общественост в България, литературен конкурс „Дървото на живота“, посветен на една невероятна българска писателна поетеса, госпожа Станка Денчева. Не мога да говоря без вълнение за нея, спомням си само последните месеци преди тя да си отиде от белия свят, и аз съм сигурен, че тя не си е отишла съвсем и че днес от някъде ни гледа и е с нас в този хубав празничен ден. Тя молеше, включително и мен ми казваше: „Валерка, запознай го, вика, с малко български поетеси. Нека да ми дойдат на едни женски сватки вкъщи да си говорим за поезия.“ Светла и памет на жената, а за мен остава удоволствието, работата, която сме да твърдим, че доста работа свършихме с отчетата от журито. Това беше най-сериозният до сега като количество на представените за награждаване и за отбелязване творби. Над 120 автори от поезия и над 90 автори от белетристика бяха творби от тези автори бяха представени за журиране. Днес споменах на последното заседание, което имахме като жури, че не е корумпирано само това жури, в което аз не участвам. В смисъл, ако участвам в това, ако не съм награден, значи журито е корумпирано. Сигурен съм, че никой от хората, които не са предпочетени по журито за награждаване, няма да си помислят това, защото и Станислав Марашки, и Димитър Стоянов, и Димитър Вечев са хора, които са доказали своите високи естетически критерии, с които се оценяваха журито. Благодаря се и за доверието да бъда председател. Успех от тук нататък на конкурса в следващите години и успехи на всички, които ще продължат да участват по-нататък този следващ конкурс. Позволете ми да прочета протокола за награждаване и след като го прочита, ще започна да привиквам един по един наградените автори да кажат по няколко думи, така че пригответе си думички. Протокол от заседание на журито за определяне на носителите на награди от третия национален литературен конкурс на името на Станка Денчева, „Дървото на живота“, Стралджа, 2016 година. Днес, 31 октомври, жури в състав Валери Станков, председател, членове Димитър Печев, Станислав Парашки, Димитър Стоянов и Надя Жечева, след като обстойно разгледа и обсъди качеството и достоинствата на литературните творби за участие в конкурса на името на Станка Денчева, „Дървото на живота“, единодушно реши наградата на кмета на община Стралджа, господин Атанас Киров, да бъде връчена за стихотворение „Дървото на живота“ на професията Валентина Шейтанова. Първа награда за поезия
че защо не е писано сред нас. Първа награда за поезия се получава от поетесата Ники Комедвецка с стихотворенията „Дърво за огън“, „Пътуване до мама“ и „Ден за отличие“. Втора награда за поезия получава поетесата Валентина Йотова за стихотворенията „Ръкопис“, „Изгубен в Трета награда за поезия ще бъде връчена на госпожа Мария Панайотова, или както всички ние си обичаме да я наричаме „Пастирка“. „Сладко от костюми“ и „Снимка на кълта без ретуш“. Много страшно забравя. „Снимка на кълта без ретуш“. Не ви пожелавам да газите кал. Раздел „Проза“. С огромна радост искам да съобщя името на писателя публициста Владимир Шумелов, който ще вземе първата награда за разказа „Деветия кръг“ и есето „Края“. Това е най-цялостното представене в отдел „Проза“. Съставя не само като публицист, но и като комисарски журналист, за когото мисля, че е първо в литературната общност в България ще се говори за следващите му книги. Вярвам, че този разказ, който е представен в „Деветия кръг“, може да стане една повест, която да съпетничи, бих казал, на невероятно трагичните разкази на Марлан Шаламов от корейските разкази на Шаламов. Да не говорим за Евгений Гинзбург, тежък маршрут, или на Солженица на разказите. Така че успех на господин Шумелов в документата. Втора награда, доколкото знам и тя не е могла да пристигне на време, се връчва на госпожа Ивелина, или госпожица, може би, тя е сигурно момиче, госпожа Ивелина Никова за разказа „Алтън“. Това е един разказ, който е свръхсетивен по отношение на най-зловещите трептежи, които понякога се усещат, пулсират в обществото, както на тъде сега. Светът е разделен на изток и запад, и на мюсюлмани, и на християни, и вече говорим за точното този мъсък, който е прекрасен като излъз, като отваряне на душата към другия човек до нас. Третата награда получава госпожа Тенка Илиева за разказа си „Омеро и Жулета“ от Махалата манастирци. Тя да ли е тук? Не, къде е ли? Това ли е? Ами, чуето се свърши работата. Благодаря ви за това, че изпратихте тези колеги. Не се съмнявам, че искам като обобщение да кажа, че много от нещата, които бяха представени за журналиране, също се случават. Така, за съжаление, наградите са ограничени, не могат всички да участват и да получат награда. А сега ми позволете да помоля поетите са били по-щастливи от белетристите. И представяте ли си сега да покажа господин Шумелов тук да получите своя разказ? Ще бъде, не знам дали скоро ви е удрял на срещен влак. И за това ще дам думата на поетите, а белетристите просто да споделят своя мисли. Ще започна от третата награда на Мария. Това е да ви кажа, че това е интересно. Това е детската видео.
Кодек на 30-тива. Все ще ми спя, като това е шива, твоето голямо тяло. Като дете, което цял ден ще го правя, аз ще почивам в сладка положение. До те, всичко страшно защитение. И само, за да не ме е страх от тъмни, ръката си ми дай, когато влизам. Моята вечна нужда. Най-късъщата е.
Смирено край нея животни и хора, всеки стиснал в скута си своята кутичка бяла. Тя разсипва лед, дава толкова, колкото има. Не оставя за себе си тази сплошена коричка и със своята обич и със своята сила затрима до небето израста. И всъщност е майка на всички. Някой ден ще се спра, ще разтеля колите по плавни. Вие идвайте тихо, сами и двама по двама. Аз ще давам пораво на всички, които са гладни, и ще растна полека, дотето достигна дома. Нищо не давам и нямам какво. Лист по лист разпилях се на това. Изтърче на баира, че пато дърво ни за плод, ни за сечица ставам. И не спират изгубени птици по здрач, да нощуват по колите клони. Само северен вятър, ръка на палач, от сърцето ми спомени крони за такива самотници, само съдър. Няма друга възможна отплата и се моля на сън, Бог дано е добър, някой блуден секач да ми прати, да е бил и преходил по целия свят, но не вкусил такава магия и измръзнал от студ и изсъхнал от глад в душата ми братва да впие, без да пита коя съм, къде и какво, да забрави и дом, и съпруга. Господ сам го е казал, че пато от дърво топли тъй, както никой друг. Вярваме,
още в последните повече човешки. Едно небе, създадено за мен.
така. Я ще почерпи после. Значи, с огромна радост искам да съобща, че сред нас е и госпожа Венка Илиева, която печели третата награда за разказа си Ромео и Джулиета от Махалата на Мастирци. Моля вашите аплодисменти. С огромен ентусиазъм го изпращах по имейла. Тя ми откриваше всички грешки, връщаше ми го, редактирам и нещата долу го разставаха. Тя ме научи да пише на компютър. Беше млада, красива и много трудолюбива. Още веднъж благодаря за наградата. Което изпратих тук и всъщност част от едно голямо есе от историята все страници, които бях приготвили на такава тема. За края, краят е по-биологично съществуването. Погледнато така от всички гледни точки и в аспекта на литературата най-вече. Но може би една част от него да ви прочета тук, ако ми позволите няколко минути. Да видим какво, какви неща отключва това за денеж на здраве. Когато спечелим
си награда описани, се включват някакви комплекси. И за поредка, съвсемното пожелание да изхува, да излезе в република, да успее да получи признанието на награда за това си понякога дългогодишен. Само ще вметвам, че пиша така повече от 25-30 години, последната може би 25, всеки ден, а може би ако сами са двести не няколко, да се късна по компютъра. Повечето си ще ами няколко така неща, не позволява това. В повечето случаи обаче успеха действа и положат тези, които твърдят обратно, че не искат такова признание. И в повечето случаи успеха действа като бумеранг. И не малко са унеси, които после не могат да се спестят продължително, а други въобще да се изправят. Особено пагубен се оказва ранния и бърз успех при младите. Така е било и при мен. След първата ми литературна награда, чета сега едно интервю с мен, което ме е срам днес, защото съм бил толкова оптимистично напукан. Но да видим как е при Фокнер, който взима Нобел през 49-та година, а Бърнетното цидило, което не щеше да вземе наградата, но накрая се оказа, че ще е тема, призная, но не за тази награда ще стане дума. Към края на 20-те години на миналия век, когато има издадени двете книги, и които ми ги купува, той казва. Както и да е, тогава бях по-млад и неуязвим. Никога не бях живял сред хора, които пишат романи и разкази и струва ми се, не съм знаел, че за тях се плаща. Не се смущавах особено, ако сети с други създатели прехвърляха разказите, ръкописите ми. Имах кураж. Може да върша сума неща и да припечеля малко пари, които ми бяха нужни. Момента, че почнах да поумеквам. Все така може да се занимавам с бояджийство и дърводелство, но уметвам. Взех да си въобразявам, че мога да печеля като пиш и почна да ми става криво, когато редакторите с писанието отхвърляха разказите ми, толкова криво, да ме накараха да им кажа, че тъй като един ден така или иначе ще ги купят, по-добре да ги сваля точно сега. В резултат продължава. Той почна да замислям книги, пресмятайки колко ще спечеля. Тогава пише един наред, да ми начерк кавички, светилището с подобно намерение. И продължава. И съчних най-ужасяващата история, която може да си въобразя, и я написах за 3 седмици, след което я пратих на Смит, който бе публикувал Шури Ярос, а той на забавно ми отговори. Велики Боже, такова нещо не мога да издам. И двама ни ще пътна за затвора. Тогава се обърнах към себе си. Проблемът си Фокнер. Сега до края на живота си ще трябва да поработваш физическа работа. Това бе през лятото на 29-та година. Взехаме на работа в електроцентралата, нощна смяна, вечера до 6 сутринта като главата. През тези нощи от 20 до 4 написах, когато бях на смъртта нота за месец половина, без да е нанесен от нито една поправка. После се спомня за написа на светилището. Както и да е, нека ви го от която да се посрамя. Добра работа свърши, казва колеги, се надявам да си я купите, а на приятелите се да кажат, кажете, че се надявам и те да си я купят. Завършва обидите си дори на светилището от Фокнер. Разбира се, да, че е нужен характер в тези случаи, но известно доза късмет. Нямаш ли да спираш се? Ето с един епизод от вечер в Византия на шоу, където Крейг е продуцент, Едвард Бренър, младият автор драматург, който се взива на Бродвей с десетията в Юнко на Крейг. Но всички след това е пълно с ясно, макар че съм някакво не осъзнава този факт и ви не го приема до края. Все още търпевайки, той позволи на Крейг да го заведе до най-близкия магазин и да му поръча нечен коктейл. Имам много дичаво двойствено усещане в една там, той се чаше в ръка. Не мога да дочакам премиерата и в същото време я желая. Не само защото се страхувам от това, просто не искам да свърши всичко това.
Когато вечерта след премиерата започнаха да съобщават по телефона първите отзиви за пиесата, Бренър започна да повръща. Той цапа целия пот на хотелската стая, извини се и каза: ще те обичам до края на живота си. Изпи 8 уиските и загуби съзнание. Трето събуди чак и следващия ден, когато донесоха вечерните вестници. И така и други подобни престартови трески. За да завърши, че всеки от нас, всеки човек има възход и падение, както казваше Карсън Макълъкс, сърцето е самотен лък, връщането на най-трудната част на всяко изкачване. Едни се пробиват след наградата, възначало избиват на място паричния еквивалент, други остават зли, продължават да творят, да пишат книги, музика, да правят филми, но остават произведенията си недовършени. Повечето ги довършат, но започват да се повтарят, не възкачат успеха на първата си заслужено наградена борба. Или губят чувство за мярка, или умират. Вариантите са много и различни и трябва да се почива от славата и да се пази при устойството, нещо, което е изключително трудно днес. И все пак да не забравяме, писането, както и животът, е едно голямо място, за което трябва да сме подготвени. Благодаря ви, Владимир. Gracias.